Здравейте на всички, аз съм Жоро и се радвам да ви приветствам от тунинг центъра на FT Motorsports. Щом сте ни открили, съм сигурен, че харесвате колите, моторспорта и високите скорости. Като страстен член на моторспорт общността, познавам от първа ръка тръпката да прекрачиш ограниченията на мощността, заложени от производителят на автомобили. Благодарение на много съмишленици, които ни си доверяват, изживявам тази тръпка всеки път при реализиране на нов проект. Ние от FT Motorsport сме тук, за да ви помогнем да отключите пълния потенциал на автомобила си, независимо дали сте бойци на писта или просто жадувате да усетите допълнителния кик на пътя. С многото години практически опит и дълбокото разбиране на автомобилното инженерство, екипът на FT Motorsport живее и диша с стремежът и страстта към усъвършенстване на автомобилите. Настройвали сме прецизно различни автомобили, както стандартни, така и пистови автомобили с най-различни сетъпи и електроники. Ние сме отдадени да постигаме желанията на всички, които ни се доверяват, като основно желаните резултати са съобразени с надежността и техническите възможности на проекта. Знаем, че постигаме всичко, защото стъпваме на основата от знания и опит и ги прилагаме и доизграждаме, за да постигнем целта. Виж, тук не става въпрос само за промяна на настройките и добавяне на малко повече мощност. Искаме да споделяме знанията и опита си, за да сме сигурни, че разбирате какво и защо правим и как това влияе на вашият автомобил. Вярваме, че информираният ентусиаст с власт и ние сме тук, за да предоставим информацията, от която се нуждаете, за да извлечете максимумът от своят проект. В FT Motorsports разполагаме с най-съвременни инструменти и технологии, включително нашия диностенд Maha MSR 500 4-wheel drive, признат и използван от редица производители на автомобили като Porsche, BMW и Audi. Това ни позволява коректни измервания и оптимизиране на мощността, като гарантира, че всяка настройка се извършва точно и прецизно. Независимо дали се стремите към перфектни времена за обиколка или просто искате по-пълна машина, нашия диностенд е инструмент за отключване на пълния потенциал на колата ви. Твоята визия за колата ти е наш основен приоритет. Тук сме, за да изслушаме целите и предпочитанията ти, за да реализираме нашия тунинг процес, така че да отговорим на индивидуалните изисквания към проектите. Тук сме отдадени да превърнем автомобилът ти от мечта в реалност. Така че ако си готов да разгърнеш пълния си потенциал на возилото си, не се притеснявай да се свържеш с нас. Освен това, знаем, че за много от вас е изключително интересно какво се случва в сервиза ни и по-ексклузивните автомобили и проекти ще бъдат отразени. Искаме да предоставим възможност да се докоснете до най-интересните неща. Чувствайте се свободни да ни задавате въпроси и коментирайте. Можете да ни споделите темите, които ви вълнуват. Ще се постараем да бъдем възможно най-полезни, като смятаме да правим видеа, в които да покажем интересни неща за всички ентусиасти. До скоро!